Тази седмица в Агрофорум ще видите. До края на януари изплащат субсидиите и националните доплащания на единица площ за 2011 година. Парите се превеждат по сметките на бенефициентите, такива каквито те са предоставили в своите заявления, като бих искал да обърна внимание, все още не е късно да си погледнат сметките, защото има много случаи, в които хората откриват една сметка за да получат субсидиите в нея, но поради това, че те не я използват, банката служебно я закрива. И затова и моя апел контролно да се проверят дали сметката им е активна тази, която са заявили, за да нямат проблеми при получаване на субсидията. Фондация Еврика раздаде своите годишни награди на млади хора, които са постигнали успехи в различни области. Призът млад фермер получи Недялко Статев, земеделски производител и управител на фирма за внос на агротехника. Искам да благодаря първо на родителите си заради това, което съм и това, което съм успял да постигна. И след това да благодаря на хората, които ми гласуваха това доверие, и се надявам да успея за годините напред да защитавам тяхното мнение. Държавен фонд Земеделие отпуска кредити на пчелари с одобрени проекти по мярка Д, която подкрепя подновяването на пчелните кошери. Целта е максимално да бъдат усвоени средствата по пчеларската програма. Максималният размер, който се отпуска от страна на фонда, е 75% от размера на одобрените разходи, като се изисква също така собствено участие на съответния земеделски производител от 25%. И след като горно-оряховският суджук получи наименованието защитено географско указание в края на 2011 година, следващото предизвикателство е български уникални суровосушени местни продукти да бъдат защитени като храни с традиционно специфичен характер. Има условия в регламента, че трябва да бъдат минимум 25 години на пазара. Това е изискване, което, нали, ние сме го спазили. И второ, водили сме се от продуктите, които действително ще представляват интереси, освен, нали, така желание от българския потребител и на европейския пазар. В момента кандидатстваме за панагюрска луканка и 5 вида сурово сушени от нераздробени меса, пастърми, филе елена, врат тракия, руле трапезица. Тази седмица ще ви покажем защо иновативната растителна защита е условие за рентабилно растениевъдство и какво предстои на българския пазар по отношение регистрацията на нови препарати. Ние съсредоточихме много внимателно върху портфолиото на фирмата, за да го оптимизираме, да внесем на българския пазар тези продукти, които бяхме убедени ще можеха да помогнат на българския земеделец да бъде по-конкурентен на европейците. Ако и през 2012 година сте решили да заложите на слънчоглед, вие ще трябва да се справите с няколко предизвикателства – засушаване, болести и не на последно място – наличие на синя китка. Какво е решението? Вижте само тази седмица в Агрофорум.